Хуморна усмивка. Най-интересното е, че след участието ми в Велинград ми се обади една дама от Велико Търново. Може би всичко е свързано участие с Пирин Фолк първоначално. Имаме една друга страст, която е малко по-различна от фолклорната музика. Клипа го снимахме, може би, преди месец там някъде, в който клип взе участие и моята дъщеря. Фолклорна усмивка. Здравейте, здравейте и на всички зрители на Фен Фолк ТВ. Ако имах на бурите власт, ветровете да впрегна в каляска, бих препуснала сока на страст. Без тревоги и страх да ме стряска. Сцената на Пирин Фолк винаги е била една огромна мечта и винаги съм знаела, че тази сцена е дала старт на професионалната кариера на много фолклорни изпълнители. Но някак си във времето така се размиваха нещата, че в крайна сметка нямах време да акцентирам върху тази си мечта и тя остана малко на по-заден план, не беше сред моите приоритети. Но по една или друга причина нещата се промениха и в последния момент миналата година аз участвах. В интерес на истината нямах много време да се подготвя, говориме за Пирин Фолк 21 година, нямах много време да се подготвя, тъй като всичко стана много бързо. През този период аз бях и водещ на друго предаване, занимавах се с снимачен процес и между другото се подготвих за Пирин Фолк, което по принцип никак не беше достатъчно. Но магията, която изживях на сцената на Пирин Фолк, макар и за първи път, беше като изпепеляващ огън. Защото това е една мечта, за която ти мечтаеш. В един момент, така като ураган, нещо те помита и не знаеш къде се намираш, а същото време изпитваш огромно удоволствие и удовлетворение. След като участвах миналата година, си казах, следващата година вече знам какво е и ще се подготвя много повече. Наистина така се случи, подбирах много внимателно авторите, текстописците, много повече работих върху изпълнението на двете песни. Между другото, и с двете песни, които взех участие, реших да бъдат авторски. За твоите песни, били небо, карите умираме, тях душа на си намираме. Въпреки че вече знаех какво е да си на сцената на Пирин Фолк, тази година ми се стори много по-грандиозно. Дали защото е юбилейна година или защото аз се чувствах много по-подготвена, много по-уверена в себе си. Не знам точно, но беше много грандиозно. Беше пипнат всеки един детайл. Озвучаването беше перфектно. Хората, които работеха като пчелички, бяха невероятни и мили. Знам колко им беше натоварено, защото и аз съм в този бранш. Но въпреки всичко, усмивката и топлото отношение, изражение не слизаше от лицата им. Така че успяха да предадат една нотка на спокойствие и да ни кажат: абе, усмихни се, забавлявай се на сцената. Все пак това е фолклорна музика, това е Пирин Фолк, това е музиката на народа. В колко църкви и свещи палих и земих със светена вода. Исках, но не те забравих, не отбих любовта. Колко чаши night.
Аз съм чувала, че хора, които са от Пиринския край, много трудно допускат изпълнители, които са от други фолклорни области. Споменавала съм няколко пъти, че моето музикално образование е било в сферата на тракийската фолклорна област и съм изпълнявала определено тракийски песни. Но с течение на времето имах възможността да посещавам доста често Пиринския край и нещо ме жегна и разпали в мен желанието да изпълнявам македонска музика. И си казах, да, орнаментиката, постановката може би са по-различни и е така, разбира се, но аз ще се постарая да запея и пиринска македонска песен. Така че знаех колко е трудно да получиш такава награда, защото все пак ти не си от този край. А когато произнесоха името и заглавието на песента, в един момент бях в ступор. Не можех да направя нито крачка напред, нито крачка назад. Не знаех какво да правя. Дори телевизионните зрители, а и зрителите, които бяха на Пирин фолк, могат да видят. И може би си спомня, че дори когато получих наградата, аз много плахо вдигнах така във въздуха и веднага се обърнах и се върнах отново в редиците. Беше голяма изненада, но и голямо удовлетворение, че съм направила една малка, но сигурна крачка напред. Скитка на ръка, сменче за вода, с босите крака, тръгна към чешма. Галена, Галена, ти моме Алена, момци те събра. Галена, Галена, ти моме Галена, оро заигра. Галена, Галена, ти моме Алена, момци те събра. Галена, Галена, ти моме Галена, оро заигра. Аз, откакто съм в редиците на R Music, това е втория клип, който снимам. Първия клип беше върху македонска песен, но втория клип е тракийска песен. Все пак човек не трябва и да забравя това, което е правило и преди време. Двете фолклорни области са толкова различни и сами по себе си много интересни. Клипа го снимахме, може би, преди месец, там някъде, в който клип взе участие и моята дъщеря, тъй като в тази песен «Луди млади» се пее за любов, има много закачки и в крайна сметка се стига и до сватба. Така че, а моята дъщеря все още не е омъжена и си казвам, пък това може да е някаква поличба, че взема участие в този клип. Текст и музика са мои, клипа е заснет от самите вас, разбира се, изцяло професионално и съм много доволна от продукта, който се е получил. За съжаление, на този етап съм го виждала само аз и вие, хората, които го сътворихте, но се надявам съвсем скоро той да се появи и на телевизионния екран, и в другите интернет платформи и се надявам по същия начин да се възприеме дори, може би, много повече, отколкото първи. Запеят ли гълъбите, мамо, той ще дойде тука. Реката, щом придойде, мамо, той ще дойде тука. Аз на чердака ще съм, мамо, и ще си кочека. Интересното е, че след участието ми в Велинград ми се обади една дама от Велико Търново, която се оказа много голяма моя фенка и нямаше търпение да види останалите песни, които изпълних там, клипирани. И казва, аз само виждам Галена мома, която страшно много ми харесва и ми наподобява на друга песен, която стана голям хит, не моя.
Искам тази песен да я надмине. И аз казвам, от твоите уста в Божиите уши, дай Боже, всички песни имат място под слънцето. Но се зарадвах, че топлите думи, отношението, което тя имаше към мен, въпреки комуникацията по телефон, ме накара да усетя, че това, което правя, въпреки че 20 години аз не работех в тази посока, е правилно и ще продължа да го правя, т.е. да създавам хубава фолклорна музика. Имам така наблюдения и от други мои почитатели, с които комуникираме в Фейсбук или Инстаграм, които изказват своето мнение за песента. Все пак това е една девятка Ганкино хоро, жива песен, която може да се танцува. Пее се отново, весела е, пее се за млади момци, за хубава мома, за любов, за празник, за веселие. Мисля, че първата песен тръгна доста добре. Усещането е невероятно по няколко причини. Все пак един творец създава, пее, изпълнява красива българска музика, но ако няма отговор от среща, не знае всъщност какво е постигнал и дали е успял да докосне сърцата на хората. А когато виждаш техните усмивки, дори запявайки те с теб, ти знаеш, че това, което правиш и си убеден в това всъщност, е правилното. И мен специално винаги ме полазват едни такива приятни тръпки, една такава топлина се разнася по цялото ми тяло, когато съм на сцена и виждам усмихнатите лица на хората. Галена, Галена, ти моме Галена, оро заигра. Може би всичко е свързано участие с Пирин Фолк първоначално, защото все пак организаторите на Пирин Фолк са тези, които са начало и на Ара Мюзик. Но какво всъщност... Аз съм имала отношения и така комуникации с други музикални компании, но усещането, което имам тук в тази компания, е съвсем различно. Първо, начина по който комуникират с мен. Дори на Пирин Фолк, самото начало, когато бях много притеснена, когато не бях първата година на такова ниво, каквото трябваше всъщност да бъда. Техните усмивки, доброто отношение, да не се предавам, да не се отказвам, да надграждам. Всичко това те кара да вярваш в себе си, въпреки да усещаш, че не е точно така, ти да вървиш напред и нагоре. Плюс това е една компания, от която е част и FanFolk TV. И не само. Телевизия, която популяризира българския фолклор, която работи професионално и успешно се котира сред зрителите, почитателите на всеки един фолклорен изпълнител, който е част от това семейство. Така че, когато избрах да бъда част от тук, аз бях на 100% уверена, че това е правилният избор. Мисля, че съм споменавала в едно или две интервюта, че подготвям самостоятелен, който е първи за мен фолклорен албум. Той ще бъде изцяло съставен от авторски песни. Те са готови, 12 на брой, основно македонски и две тракийски, все пак да не изневеря на първото си амплуа. Имаме една друга страст, която е малко по-различна от фолклорната музика и нека да бъде така енигма, не искам да издавам повече за нея, която всъщност забавя излизането на албума, тъй като за мен числото 13 е щастливо и искам тази изненада, която подготвям към моите почитатели, зрители на телевизията, да остане така като загадка и мисля, че ще бъде интересна изненадата за тях. Тоест, 13-та песен, която искам да включа в първия си фолклорен авторски албум.
Само да направя една скоба за числото 13. За мен е щастливо, дори тази година, когато участвах на Пирин Фолк втората вечер за авторска песен, бях 13-та подред и спечелих награда, така че за мен специално 13-то число ми носи успех. Предвиждаме с моите продуценти и издатели да завършим, по-скоро да издадем албума през месец февруари. Но времената са такива, че ние замисляме, но може да има някакви промени, нещо, което да ни изпъне. Надолу-горе със сигурност ще бъде в началото на 2023 година. Бих искала да им пожелая на всички почитатели, на всички зрители, на всички ваши почитатели, като телевизия, като различни форуми, предавания, на всички хора, които обичат българската фолклорна музика, да не се отказват да я слушат, да я изпълняват, да я разпространяват, да я надграждат и да помнят, че българския фолклор е магията, която завладява всяко едно човешко същество и я няма никъде по света. Но живота продължава и не пролета. Усмивка.